Марк Кукурея е роден на 22 юли 1988 година. Испанецът играе в Реал Мадрид като ляв защитник. Той има 6 титли. Шампион на Испания един път. Купа на краля един път. Лига на конференциите един път. Световно клубно първенство един път. Европейски шампион един път. Световен шампион един път. Преди това е играл за отборите на Барселона, Ейбар, Хетафе, Брайтън и Челси. Кукурея никога не връзва или подстригва косата си, по този начин синът му, който е с аутизъм, може лесно да го разпознае на терена. Преди няколко дни завърши финала на световното между Испания и Аржентина, където Кукурея взе участие и игра през целия матч. Защитникът се представи отлично и помогна на своя отбор да станат шампиони. Дори успя да се забърка в скандал с Меси. Инцидентът се случи в края на редовното време, веднага след като Фернандес получи червен картон и остави аржентинците с 10 души. В последвалото меле Кукурея се доближи до Меси и му каза нещо, като за миг си покри устата с ръка. Меси веднага започна да жестикулира към съдията, настоявайки Кукурея да бъде изгонен с директен червен картон. Реферът обаче прецени, че разговорът не е бил агресивен и на Кукурея му се размина.